нинджата. На един от Какво войниците. става, момчета? Днес ще разцъкваме Block and Load отново, но този път ще бъдем не с нинджата, а ще бъдем с строителя и ще играем Defend. Ей, робота! И също при мен е Erix BG06 Black Shadow. Как ти Ерик БГ? Аз казах това. Erix BG06 е при мен, а аз съм Pro Master The Game. И днес ще разцъкваме пак Block and Load, аз ви казах. И ще разцъкваме строителя Defended, демек, че аз ще паза. Също ще поставям машинки. Както виждате, имаме един китаец в отбора, не знам той откъде. Даже може би ще имаме и двама строителя, но няма значение. Ерик BG06 играе един робот, който има много яки машинки и аз мисля за него да събирам в момента. И мога да лунната походка. Той също къде може и да танцува този робот. Едно от нещата, които мога да ви кажа, че строителя, неговите машинки пазят всъщност кулата. Зависи къде ще ги сложиш. Само че ако ги сложиш на това място, което трябва наистина, може и да ги пази, но ако ги сложиш на грешното място, той няма да може да пази съответно Веднага ще го кулата. унищожат. И откъде значи? Иначе и другите имат робот, двама снайперисти И какво ти пука, па ние имаме строител, двама такива. Ние всички между другото сме стрелящи. И така започнахме. Аз ще направя като... Така, първо мисля да ви покажа машинките как изглеждат. То всъщност се вижда долу, но нищо. Дай първо отгоре. Реших да снимам още едно клипче на Block and Load, защото видях, че на първия клип никой не беше лайкнал. И затова мислих още едно да снимам, да видя какво ще стане този път. Но ако не ви харесва, аз ще снимам все повече и повече, за да видим, ако ви хареса. И на все повече игри. Разбира се. Ще играем, на все повече игри, освен Block and Load. Може някой път с Eric BG06 да ви покажем и League of Legends. Например, следващия ни клип, който ще бъде след около 10 минути. Не, няма да бъде след около 10 минути. Утре ще го правим. Няма тогава да го правим, ще го правим малко по-късно. Сега ще снимам поне още един клип на Block and Load. Този ще е първия, който ще снимам още един, но след него ще снимам още един клип на Block and Load с снайпериста. Пак ще бъда с свобода. Не с нинджата. Всъщност ще ви изборя абсолютно всички герои в тази игра, само тези, които имам, разбира се. Но както виждате, много се радвам, че имам две показвания на миналия клип. Аз се знаех, че толкова хора, че хора изобщо ще го гледат този клип, но явно са го гледали и аз затова се радвам. Надявам се и Ерик, много често Ерик BG06 ще играе с мен, така че ще имам някои клипове, които ще играе с мен и ще можем да ви показваме все нови игри. Аз мога някой път да ви снимам на Heroes of the Storm и на други. Аз на Rocket League. Той на Rocket League може да ви снима, но само че на него трябва да му направим програмата преди това. Също мога да ви снимам на Call of Duty някой път, мога да ви снимам, зависи. Вие в коментарите може да ми предлагате игри. Всичко можете, ако искате ми предложете игри. Аз ще ги изгледам на един клип да видя каква е точно играта. Могат да бъдат страшни. Например, като Outlast, ако искате някой път мога да го направя играта Outlast. Може да играем Outlast играта някой път.
Да, но без мен. Без него, защото тя не се играе онлайн. Игрите страшните не се играят онлайн обикновено. Жал. Има само една игра, която е страшна и се играе онлайн. Това е Dead Island. Тя е с зомбита, както знаете. Ще ги почваме ли? Имаме още 1,5 минути. 1,5. Аз ще отида за Това материали. няма значение всъщност. Извинете за малкото тихо говоря, но някой чукаше там по стъклото, но това няма значение. Има, както виждате, машинките са наречени търет, защото те по принцип стрелят. И затова са наречени търет, малко тъпо се изразих. Но това няма значение, все пак нещо ви обясних за този строителя и сега мисля да направим малко тук да окупаем. Абе, Ерик 06, Ерик БГ 06. Казвай ми просто Ерик, трябва ли Ерик БГ06? Какъв е смисъл? Добре. Ерик, да направим ли такова? Това мап не го ли играхме миналия път? Майче да? Да, миналия път пак играхме този мап, но явно отново ще снимам на него, но този път с друг герой. Какво правиш, бе? Прецака някакъв Това нещо. са капани. Знам. Не ги такова. И сега ще почнем играта. Ние отиваме с героя до кулата, защото ние трябва да я пазим, разбира се. Аз вече заложих машинки. Така. И аз пазя. Ето това оръжие хелвате всъщност. Машинките и всичко това. Ала. Кулата не може да хелнете, разбира се. Това е оръжието, с което стрелят. Така. Чакайте да си презарадиме. Ама снайпери са го убиват, човек. На малко стана. Умря даже. Паднах. Качи съм. Ай, сложи още една машинка. Аз ще седа тук близо до машинките, защото мога да ги унищожат. Добре, аз сложих 3. Това ви е мерника, между другото. Това е вашия мерник. Танцуваш ли, бе? Кой? Ти? Кой? Не знам. Примерно не стреляше, правиш само така. Между другото видяхме, че машинките стреляха. Убили го? Не. И аз не убих никого. Няма значение, имам един асист. Да. Може да видим по-късно машинките в действие, но точно сега няма да ги видим. Между другото някой ми стреля кулата. Бързо идват атакуват ми. Да атакуват. Малко съм, много малко. Бият ми машинките, човек. Ето, тук що видяхме машинките в действие, както видяхте допри малко. Видяхме ги как стрелят. Даже килнахме някой с тях. Машинките го убил той, Ти ли го уби, бе? Не. Ти го уби? Не ти губи. Не го убих аз. Чай, аз служи за хелване тук горе при мен. Не, трябва да си хелна машинките. Почнали. Ето, Добре, и сега. в момента си хелнахме машинките, както видяхте. Добре, служи и едно за хел горе. Той има горе. Той има за тебе даже. Машинките пак стрелят. Видях една нинджа. Его моя приятел. Ходи го гръмни. Ходи го гръмни. Атакуват ме. Нинджа. Нека дойде. Ще се разправя с мене и машинките. И с мен и моите машинки.
Чакай, аз ще отида за материали Ходи. за още машини. A nail in your coffin. Reloading. Драги зрители, На моите машини им трябва поне 800 материал. драги Робота! добре, ти го уби. Може да ме оставиш да довършим. Драги зрители, ако не ви достигат, например, като за мен, не мога да си построя машинки, трябва да... Отивате и събирате материал. Капнем момента. Get out of here. И ти половин час може да се изражиш, братле. Топа, откъде е дошъл наша? Гад. О, имам за една машинка. И аз имам за една, но ми трябват за две. Това машинки. И на мен ми трябват много материали за една тъпа На машина. мен ми разрушиха една машинка. О, И така ли? двете даже. О, Разрушиха ми и двете машинки. Няма материал за две, само за една имам. Gotta take a break. That's it. спокойно, аз ще сложа. Uncle Tom. Някой ме стреля, бе! Watch your back. This ain't Аре, бе, хора, бе! that ticket. Да няма значение. Ето, даже тук що видяхте шурикените на това, на нинджата. Как стреля отдалеч. Гледай, аз къде сложих една машина. Не видях. Роботче, има роботче. Нинджа. Тревога, нинджа. Бият ни Куба. Бомба. Отгоре. Ти не знаеш как да си използваш машинките. Какво? Не знаеш как да ги използваш машините. И те защо не ми стрелят? Защото такова, бе, човек, защото там трябва да го такош. Ей! Аз ще гърма главата, тъпа. Къде да ги сложа? Има едно такова определено топче, човек. Извинете за лага. Тая игра може да бъде загубена, но все пак... Това бързо си оправям кода, че... Но все пак, дайте да имаме едно дефи в Match History-то. Но надявам се наистина да ви хареса играта. Аз мисля... Ако ви харесат клиповете, моля да ви пишете в коментарите. Или дайте палец нагоре. Даже съм ви написал в описанието на първия клип как може да ме потърсите. За да говорите с мен, вие трябва да ме намерите в скайпа. Там съм аз. Ако нямате микрофон случайно и контактувате и не може да контактувате, пишете ми в Фейсбука, аз там съм го направил на линк. Също, когато поискате, няма значение кога, ще поиграя с вас само да поискате. Ако не ви харесват клиповете, давате палец надолу, ако ви харесват, палец нагоре. Аз съм сигурен, че вие сте много добри деца. Или как? Също, вие сте много добри също. И ето, че това беше края в клипа и ако поискате някой ден, ще играем заедно с вас. Ерик е на линия, също и аз също съм на линия всеки ден. Това беше всичко от мене и чао, приятели! И левел 3 със строителя. Браво!